și în pumară. Vă jăs frauză de Riză, vă jăs să Riză. Este unul care само този коридор е тук да е празен, понеже му ще се ще качат. Стай си, че е хубаво място, но след малко, когато дойде. Така, след малко ще гледате Стела Кръстева и Невена Тенчева, които ще представят огледалото в мен, което е пантомимно, театрално представление. Наслаждайте се, няма по-повече да ви кажа. Една-две секунди да опарем, да загасим лампите. Аз сега имам какво да кажа. Ти забавлявай, докато аз стоим горе. Мили приятели, дами и господа, понеже ние се самоиздържаме и ви моля гостите да си закупите билети. Благодаря. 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 Благодаря.